Аз носех първична женственост и спонтанност, той тежестта на оговорените взаимоотношения. Мен еднообразието ме отекчаваше. Той намираше опора в повтарящите се действия. Аз виждах щастие в полета, той полет в драмата. Аз не се страхувах от физически труд, но грубите обноски ме сразяваха. Перспективата за физическа работа предизвикваше в него психическо неразположение, но всекидневието ни се състоеше от груби обноски, лустровани с добро възпитание. Каквото и да стане, каквото и да почувства Биляна, о да, той, Мауро, мъжът, усеща, че тя го обича. Но персонажите Мауро и Биляна не са просто любовна история, а тяхната идентичност е ключът към изборите. И къде ще те отведат те? Изборите и къде ще те отведат те? Дори да ти е страх. Дори да сгрешиш. Твоят избор сега обаче е да купиш тая книга и да изживееш тяхната емоция.